кон тахан яде ли? Здравейте, приятели! Намираме се на манежа на Фригопан, село Царацово. Тук сме, за да ви представим първия ни участник в кампанията с любов към спорта. Кампанията с любов за спорта отделя 10% от всяка една поръчка в онлайн магазина ни и помагаме на млади български спортисти и клубове. Нека да го представим. Здравейте, казвам се Милко Кочев и съм от град Хисаря. Това е моя кон Карино. Той ми е моя спортен другар. С него се състезаваме на състезания по прескачане на препятствия. С него съм няколкократен държавен шампион и балкански шампион. Ходил съм и на европейско първенство и там сме вземали престижно 26-то място от 100 няколко участника. Това ми е единия кон, имам и още няколко коня, с които се състезавам. Кажи ни, колко често тренираш, за да поддържаш перфектна спортна форма с коня си? Този спорт не е като другите спортове и трябват ежедневни грижи за конете и не е като примерно във футбола да оставиш топката и да почива в съблекалнята или... Ами този кон изисква грижи, изисква грижи. Кажи ми, как го подготвяш преди всяка тренировка, какво точно правиш? Ами преди всяка тренировка коня трябва да се почисти, трябва да се оседлае, за да, това в момента е юздечка, седло, всичко трябва да се сложи, да му се смажат копита и това общо взето преди тренировката. Имаш ли подготовка с коня? Тоест да го загрееш самия кон, да го подготвиш за тренировката? Винаги преди самото скачане задължително коня трябва да се загрее и дори когато се язди манежно, когато тренировката, защото не се скача всеки ден, скача се един път, два пъти в седмицата, зависи от коня какво изисква. Задължително коня трябва да се загрее. Първо се почва с по-бавните алюри, после тръс, през тръса, после се дига и галоп. Когато стартираш с нов кон, каква е подготовката, как се сприятеляваш с животното, колко време изисква преди да се познават толкова добре, че за да сте готови за състезание? Ами зависи при всеки кон и при всеки ездач е различно. Сработването може да отнеме и 5-6 месеца, може и повече, може и по-малко. При всеки кон и при всеки ездач е различен, защото кон с кон не си прилича, както и човек с човек, така че... Друго искам да питам, кое е най-трудното упражнение, което правите? Също така, кое е твоята запазна марка, така да кажем, с което най-много впечатляваш журито? Най-трудното упражнение за мен с този кон ми е лесно да скачам. Манежната работа, примерно, има упражнения, които изискват много повече усилия и са по-трудни. На състезанията с какво впечатлявам, че по принцип аз съм бърз ездач и когато се наложи да язда бързо, влизам и се опитвам да побеждавам. Това е. Супер, супер. Кажи ни, кой е спортиста, който те мотивира и който те зарежда и така твой пътеводен? Ами има в България добри състезатели, има и чуждестранни много добри състезатели. От България Ангел Нягов, Ивайло Бонев, Калин Неделчев. Какво би препоръчал на младите спортисти, които искат и първо да почнат да занимават с този спорт? Да опитат и да видят, че няма нищо страшно, защото някои хора си мислят, че е много страшно, а то е много приятно и си заслужава, нали? Интересното е, че има много момичета, а няма момчета, докато предишното поколение, преди 20 години, примерно, са били основно само мъже, в момента преобладават, но голям процент са само момичета. Аз знам, че в конния спорт е един от малкото спортове, където няма мъжка и женска категория. Те се състезават на едно и няма отделни категории. Това е точно така. Като цяло в България повечето са момичета. Значи ти държиш фронта за мъжкия отбор. Да. Какво е нещо, което теб те мотивира и какви са ти целите, които си заложил? Какво искаш да постигнеш в този спорт? Мотивираме първо любовта към конете, животните. Много обичам животни, не само коне. Мотивирам това, че ми достава удоволствие, че по състезания също така адреналин, всичко. Надявам се някой ден да стигнем и на европейско, световно ниво. С средствата, които ще спечелиш от кампанията с любов към спорта, какво ще ти помогнат? Къде смяташ на състезания ли да ги използваш, за екипировка? Може за състезания, има състезания в чужбина, може за екипировка, може най-вероятно за нещо от тези неща.
за някое състезание или за екипировка. Милко, заслужи си го. Това е твоята печалба от нашата награда. Заповядай. Официално си зареден и с любов към спорта. И една кутийка с енергия. Видяхме, че на коня му хареса, така че... Да те попитам, имаш ли някакви специална хранителна диета, която спазваш ти и коня? Ами, конете се хранят с режим, с специални храни, за състезания се засилват и аз преди състезания си похапвам от това сладко. Добре. А конете обичат ли тахан? Това е добър въпрос. Ами, най-вероятно обичат. Нека да проверим, нали? Да. Даваме му един лешников тахан да видим дали ще му хареса. Пробвай първо ти да видиш как е на вкус. Става ли за него? Много е добре. Как е? Малко му е Енергия от ядки, как е на вкус? с трензилата да го ядем. Сега ще видим дали го заредихме с енергия, този хубав кон.